Sí, пратя на роса във ветра. Да види как се забавлява животинката. Тихо, бре. Ухото му виж как да обърда. Дреме ли му, че ухото му е на чомпи? Не е запомириш му на овце. От овце ли той? От овце, ми виж, ей го и пташа. Мириш му на овце, но той мисли, че е мръвка. Той не знае какво е овца, между другото. Той появи овца, може да е спадне в ужас. Ема овцата е тъпа, миризлива, как? Ме ти му мириш на мишко. На мръвка му мириш. Да, да, на мръвка точно не мириш. На лайна си не. Айде. Айде, натури момчето. Давай. Айде. Айде нататък малко да, да има навсякъде. Зимна приказка. И на шари. Снега, това куче. Вече обаче ми бяга извън той. Но да. Мали, спомага си с ръката. С лапата. Не, ръце ли на вече? С лапата. Няма ръце, ама. Няма, това вече. Вече си бута с лапичката. Вече това не мога да го фана. Той е на сянка. Отиде на сянка. Че го напече. Не мога да отвориш козора.